Разреди се. Разредете се малко. Септември е месец на слънчево злато, последна усмивка на топлото лято. Септември е месец на плод изобилен, на гроздето сладко, на ябълки, круши, на жълт слънчоглед. Напълните пити с захарен мед. Слушайте, чудни звънчета звънят, грее притихнал магиосен денят, вятърът секва под вейки лескови, кончето спира, не чатка с подкови. Глъхне потокът, бързак непокорен, плъзва заслушан от камък и корен. Слушайте, чудни звънчета звънят, телник е уж, а празнува градът. Събирани вече под бяло крило, нашето българско родно шкло. Уважаеми гости, учители, родители, приятели, добре дошли на тържественото откриване на новата 2014-2015 учебна година в основно училище Неофит Рилски. Нека с гордо вдигнем чела да чуем химна Република България и да издигнем националния флаг.
да посрещнем знамето на нашето родно училище. Зори училището свето, що лято в сън се бе унесло, разкърши стан и в миго створи преди пламнали прозорци. И ей, напуснатата сграда върти глава от изненада и гледа вредом из къщата, излизат весели децата. Удари звънецът, започваме час, гласът се окручава, не се долавя глас. Щом дневник се отваря, навеждаме глави, май започва да изпитват. О, Боже, помогни! Честно да си кажа, омръзна ми все да сме ученици. А какви искате да бъдете? Например, учители. А мислиш ли, че ще е лесно? Ами да, изпитваш учениците, пишеш им шестици, пишеш им двойки и това е. Добре, нека да опитаме. Всеки от вас ще подготви по един първокласник и с него ще се явите на интервю. Да видим дали вие се справяте като учители и дали малките кандидат ученици са достатъчно добри, за да постъпят в училище. Своя поздрав към всички нас ще поднесе госпожа Даниела Салкина, заместник кмет на община Велинград. Скъпи учители и родители, уважаеми гости на това събитие, мили ученици, с най-голямо удоволствие присъствам на тържественото откриване на учебната година в Основно училище Неофит Рилски. Искам да ви кажа, че след тези хубави, вълнуващи моменти днешния ден и емоциите от утре ви чакат дни на усилия и труд. Но повярвайте, всеки миг прекаран в учение и всяко зрънце знание, което сте получили, ще ви бъде от полза. Защото качественото образование е в основата на успеха. Господин Иван Лебанов, кмет на община Велинград, поднася един подарък на учениците на училището, защото спорта трябва да е неизменна част от вашето ежедневие. Заповядайте. Пожелавам ви да сте здрави, с лекота да усвоявате знанията, ще последват неизменните успехи. На добър час, скъпи гости, учители, родители и ученици! Госпожа
Салкина, която от името на общинското ръководство и поздрави и пожела успешна учебна година. Уважаеми учители, ученици, родители, скъпи гости, всичко първо е красиво. Колко ли пъти днес тези думи ще прозвучат на училищни тържества в цялата страна? И как да не е красив този ден с пъстрите букети и грейналите детски лица? Изнизаха се летните ваканционни дни, пълни с приключения. 15 септември е. В годината на 125 годишния юбилей на училище Неофит Рилски, звънкият смях отново огласи притихналата училищна сграда. Тя отвори празнично врати, за да посрещне малките и големите ученици, учителите и всички, които изпращат с благопожелание за добро начало своите деца и внуци. Тези отворени врати са символ на отворените пътища към качествено образование. Заставам с вълнение пред вас, мили първокласници. Очаквахме ви с нетърпение, посрещаме ви с обич. Приготвихме класните стаи, букварчетата, цветята. Искаме тук да се чувствате добре. Обучението ви ще бъде приказно преживяване, защото в нашето училище ще откриете вълшебния свят на най-новите компютърни програми. Обичате да скачате, да ритате, да играете на компютър, нали? Всичко това ще правите единствено при нас от цялата област, като се обучавате и забавлявате с програмите Jumpido, софтуер с много мишки, интерактивна дъска и други модерни технологии. Поставяме добро начало на вашето обучение, за да се радвате на добри плодове. Ще ви посрещне най-добрата учителка, госпожа Цвета Гергова. Тя е удостоена министър на образованието с наградата Константин Величков, защото е пример за учителите в цяла България. Обръщам се и към вас, драги ученици. За вас започват дните изпълнени с уроци, контролни, изпитване. Приемете ги като условие за проява на вашата воля и упоритост. Мечтайте да откривате нови светове. Формирайте у себе си качества, които ще ви поведат през лабиринта на житейските предизвикателства. Преодолейте трудностите с въображение. Човек се учи да избира и този избор го прави свободен. И бъдете спокойни. До вас сме ние, вашите учители. Ние сме вашите партньори по пътя към успеха. Давайте ви не само своите знания, но и своята човечност. Пазете традициите на нашето училище, почитайте родителите си. Уважаеми родители, поверили сте ни най-скъпоценното в нашите ръце, вашите учители, които са добри професионалисти, новатори и духовно извисени личности. Бъдете по-близо до децата си и заедно с техните преподаватели да сте тяхната опора в живота. Вярвайте в доброто бъдеще на децата си. Уважаеми колеги, когато влагаш ум и сърце в професията си и не пестиш усърдие, тогава всеки успех и признание удовлетворява амбициите ти и те зарежда с радост и изобилие от нови идеи. Желая ви здраве, духовни сили. Нека обичта на нашите ученици бъде най-ценният дар за труда ни. Всички ние сме продължители на мисията на патрона на Неофит Рилски, на училището Неофит Рилски, а именно водителят на Неофит Рилски. Нека е благословен първият учебен ден. На добър час!
Барборани, сладорани, топазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Стане ми малко скучно, ставам Барборана, а приятелката звучна казва да престана. Другите тогава шумно, весело се смеят, а на не ми се иска даже да запея. Барборани, сладорани, топазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. И започнала и купона, как да не желая, а за първи топазани даже си мечтая. А госпожата мила гледахме не строго и тогава сам си казвах споко, споко, споко. Барборани, сладорани, топазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Здравей, как се казваш? Ицко. Кажи ми, как се чувстваш в този ден? Слънчев лъч игриво ме закача, хей, детенце, бързо скача. Мама ме гали и пита с интерес, помниш ли какъв ден е днес? Гледам, празнична е моята стая, прилича ми на ден рожден, но календарът ми подсказва, че е пръв учебен ден за мен. Хем се радвам, хем пък съм смутен. Извряло ми е слънчице на Чепинските равни двори. То не било ясно слънце, най-ми било дете първолаче. Мама на дете говори, детенце мое хубаво, книжката чети и в живота ще получиш ти. Дете на майка отговаря, всички букви мамо ще изуча, да чета ще знае, тайни приказки ще разгадая. Повярвай, мамо, ще получиш, няма аз да те постраня.
Добре дошли във вълшебния свят на модерното букварче. Компютърко е новото ви приказно другарче. Но да видим сега, ще разпознаете ли тези образи от приказки познати? Мащехата ми е зла, носи ми беда, подир беда, а на мен ми се удува, с принца мил ми се танцува. Аз в ниското вижте, в стара изпеляла риза, чисто дещата уръста. Лъчно ми е всяка чашка и се казвам Имам хиляди лунички, аз на своето лице крия своите парички. Малко чекмедже, на училище не ходя и зная всичко за света. За едно се само моля, никога да не раста, познахте ли ме? Или колкото чураче! Аз съм малка и засмена, баба болна и лежи. Тичам през гора зелена, кожничката ми тежи. Кумчо вълчо ще ме срещне, приказката е прочел. Ще ме хапне без да мигне, пак поука не е взел. Познахте ли коя съм аз? Червената шапчица! Браво! Училището не е само четене на приказки. А ти? Защо искаш да се чини? Когато към училище с челната крача, всички казват, голям е значи. Ще правя сметки с математиката, сложна тя е трудно, но забавно. Цифри, фигури и знаци на местата ще поставя и с тези задачи ще се справя. А ти какво искаш да научиш? Моето желание е много важно, за родния край разказвам. История. Пригода история ще знаем, родината ни мила тук ще опознаем. Искаш ли да станеш първокласник? Да, с нетърпение очаквам, но сега ще ти отговоря с стихотворение. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанта, люка за буквара и боички за дъга. Путото врата отваря и ме води за ръка. Бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Всички се справихте чудесно! Запя своята песен звънчето за нас. Здравей, златна есен, здравей, първи клас. Повярвайте, няма по-радостен миг да чуеш от мама, здравей, ученик. Да чуеш от мама, здравей, ученик. Да чуеш от мама, здравей, ученик. Добрият учител с топли очи и милва косите, учи се учи. Така е чудесно начин да седиш и букви и песни в час да редиш. И букви и песни в час да редиш. И букви и песни в час да редиш. Ех, утрини ясни училищни дни, здравей, първокласник, звънчето звъни. Ех, утрини ясни училищни дни, здравей, първокласник, звънчето звъни. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Поздравления! Вие сте приети в училище Нов Итрийски, защото сте красиви като мен. Аз съм най-умен. Весели като мен. Сега трябва да положите клетва на първокласника. Аз
първокласникът от основно училище Неофит Рилски. Целувайки меката коприна на училищното знаме, тържествено се заклевам да се уча, да утвърждавам авторитета на родното училище и да израсна достоен гражданин на Република България. Заклех се! Звъни, звънче, звъни, България зове, за пътища висини, невръстните си синове. В сребърната чаша на училищен звънец, влизай малко първолаче, тук е твоя бял дворец. Учете се, малки дечица, пишете, четете и своята малка главица с разум напълнете. Да посрещнем знамето на основно училище Неофит Рилски за първа среща на първокласниците с него.
За всички останали ученици, класните стаи ще се проведат първите родителски срещи. Пожелаваме ви здраве и успешна учебна година! Слушай,